напред. Шортнах биткоин на цена от 20 000 долара и 800. 20 800 долара. Очаквам корекция в следващите няколко часа. Това го поста човека вчера. И каза следното нещо. Има много активност от китовете върху ексченджовете, откакто цената е 19 000 долара. High Exchange, Whale Ratio, End Exchange Info Min, етия, са нали високи. Което нали, казва, очаквам азиаците като събудят да почнат да продават утре сутринта, като видят високата цена, да почнат да разтоварят тежките торби. Така, и нали, съответно каза, че има големи депозити и от такива, и от азиаците по ексченджовете. Buying Power Looks Dried Up, с други думи, свършиха майкуповачите, бъмпнахме 20,8k, това беше, така. И вика, не ме разберете погрешно, нали, аз съм swing trader, в смисъл, че качвам се нагоре, продавам, следвам малко надолу, купувам, така че дълготройно е bullish на тема биткоин, просто играе на вълните, така. И каза следното нещо, просто в short term се bearish, тъй като нали, има много активност от това, от китовете. И стоп лоса ми е на 21 000 долара. С други думи, 20 000 долара, ако се качи цената с още 200 долара, затваря се позицията, защото е шортнал. Цената залага, че ще падне надолу. И няма един час по-късно, close the short. Спрях вече да шортвам, да залага пари, че цената ще падне надолу. Should have focused on long. Страше на лонгове да се концентрирам. И това нали казва, аз затворих моите лонгове, които бях отворил още от 18K. Да. Long story short, казвам следното нещо. В bull market сме, как да кажа, в bull market сме, да шортваш биткоин в момента е много рисковано, не можеш да направиш пари, просто е много рисковано. В предния епизод, не в предния епизод, ами само секунда. Ето отивам в канала. Оле, тук ще осъзнах, че забравих да ресайзна обратно това. Я да видя, виждали сте въобще какво покривам тук? Да, виждали сте, добре. Връщам се в канала, само секунда как да се върна в канала. Имам един клип, който е можем ли да вярваме на on-chain data-та? Може ли да вярваме на on-chain data-та? Ето този клип. Ако не сте го гледали, гледайте го. Само 54 вюта има, а е много важен клип. Много важен клип. В този клип обяснявам следното нещо. Ето такива статистики. Китовете къде им били криптото? Депозирали ги били на ексченджове или не? Не може да се вяра на такива статистики. Не може да се вяра на on-chain data. Какво имам предвид? Все повече манипулации ще стават, но повечето хора като мислят, че има манипулация, те си мислят манипулация във вид на цената. Някой ще я пъмпне, някой ще я дъмпне. Много по-сериозни и много по-лукавни манипулации ще се случват. Блокчейна е публик. Но е публик за всички и всичко го осъзнава това и тези, които искат да се изхитруват, ще манипулират блокчейн дейтата по начин, по който ние да очакваме едно да се случва съвсем друго. Не казвам, че няма да имаме корекция, не казвам, че няма лойка да имаме от 22K да падем обратно на 20K или на 19K или дори защо не и до 15K. Много малък шанс, но има шанс. 5%, 10%. Това, което казвам е, че блокчейн е публик, всички го виждат. И тези, които са супер богатите и могат да контролират пазара, могат да ни подлъжат, като кажат на някой кит да си депозира коините върху exchange, а той реално вече ги е продал over the counter. Продължаваме напред с... само секунда да оправя размера на...